Един, Този ритуал? А, да, паричен ритуал, който ти продаваш и с каквото е по-добър от това, което аз напиша в Google, примерно паричен ритуал и ми излязат пет варианта. Да. Еми, не знам, всъщност може и всичко да действа. Аз другото не съм пробвал, но тези със сигурно, знам, че действат. Това си китайска метафизика и си е доказан метод, който, нали, си сега... Ся... това е гениално. Не, наистина, Вики, направо превърташ играта. Колко жени вярват на това нещо, не искам да си представям. Ама човек, те не само вярват, те имат резултат. Добре. <съща> това трябва да пробваш, трябва да ти пратя да пробваш. Аз имам съсед. Мъж, Наскоро е разбрах, наскоро разбрах. Ние сме се срещнали случайно с него и с приятелката му долу, да в едно кафене и те викат човек. Вика, ти не си знаеш, но ние купуваме твои ритуали. Добре, зна... а, да се разберем така, понеже ако дам пари за такова нещо, сън няма да спи. <същ> Честно ти казвам. Ако може да предоставиш по някакъв начин, аз мога да извърша някакво физическо действие. Нали, Примерно като хамалин да ме използваш <същ> за един час. <същ> е днеш, ще се разбереме, да. Да почна и аз малко парични ритуали, че сме я окъсали тук в нашия канал. В този ред на мисли, ако това съдържание, което гледате ви харесва, винаги може да подкрепите канала в Patreon, Revolut, PayPal и с бутона YouTube Thanks. Много така елегантно прелях рекламата към канала ми а, от нашата тема. Данът си плащаш ли? Старая се, да. Ако, ако не го правя... Но знаем знаеш. А ти? О, аз вчера качих на стори а, едно такова извлечение за една седмица, защото аз отворих продажби за един моя маратон и си викам в крайна сметка... Карай, ще го кача, направя ще го плесна както си е, нали? С, както си е, нали? Всичките yeah. са цифри. И те викат, ти не се ли притесняваш това да го показваш? Викам, от какво да се притеснявам? Какви са цифрите, извинявай. И сега ще ти покажа, за да не сме баснословни. И аз наистина не се притеснявам, те викат, да мато. Баснословни, това го казва чужденец. В смисъл, шапка свалям. <laughs> а да видим колко български дами ще знаят думата баснословен. Не от моята аудитория. Те винаги са, са с голямо IQ. Какво е това? Може сега? ли да видиш? Да, виждам. А това са ти данъците. Не, това, това, е, това е приход, като аз съм по ДДС да регистрирана и сметни колко от това ще са данъци. Прихът на фирмата. Mm -hmm. За този месец. За седмица. Виж, пише one week. One week. Матко... Че в кво правиш тук аз с тия подкасти? Ако си занимавам с глупости направо? Почвам аз парични ритуали и въобще... И лотове. И ми шапка ти свалям. Наистина. В смисъл, имам едно такова страхопочитание, защото защото е ясно. Но, дай, ти ти да... вършиш мъжката работа горе-долу. Ами... Това трябва да го прави един мъж. Ми, мъжът също го правят сега, нали? Но, в крайна сметка, аз продавам нещо, което носи ползата и на хората, които го купуват. Аз не продавам въздух, не продавам нещо, което не работи. И затова имам и клиенти и доволни е, не можеш Можеш да ме убедиш, че паричите ритуали. Това не са парични ритуали. Аз това ти показах. Това е само а, са това курс. Да, не, не е лот, лот. Това не е за лотове. Лотовете са отделно. Тук лотове ги няма. Чакайте, ти имаш и курсове. Това е само един източник на доход. Това... <laughs> да. Ти аз спокойно можеш да ме купиш и да ме продадеш. <рес> толкова ли струваш? <рес> Като гледам тая цифра, може и по-малко да струвам. Ти бъбриците ми не струват толкова. Е, как Им, колко струва един бъбрик? Не мога да ти отговоря, но няма да е толкова, колкото... ви. О, аз имам много хора, които работят, нали, а, фриланс. Фриланс, които не работят за мен, Например, но примерно. Да, имам... бе, знам, смисъл, да. някой ти направи снимка някъде. Оп. Не снимка. Сайтче, нали, сайт. Имам човека, който ми прави сайт, имам човека, който ми направи дизайн на платформата, имам човека, който ми, технически специалист, нали, ми свързал всякви неща там за вебинара. Имам човек, който ми е направил презентация. Повечето от тях са в Русия, което е кофти, защото аз не мога да ги водя фирмени разходи и, и се налага да да моля мама, ето тук пращам ти и разпрати ги на тях парите, но гледам тук да търся хората, нали, които могат да ми възпълнят тези нужди. И затова ти казвам, че това на не са е нечисто, чист приход. Тук има разходи, тук има данъци. Данъци са много високи вече, тъй като съм по ДДС. Нали, yeah, по ДДС, процент, да. Тоест да, .е. аз имам корпоративен данък 10%, данък а, дивиденд, който си е 5%, и Nof. данък добавена стоеност 20%. Uh -huh. Така че тая цифра като... Да, е, да, ама сега да обясним и на зрителите, които... Все още нямат фирми, можеш да вземаш фактури и тези проценти да падат. Да, като да. разход. Да, и затова ти казвам, че е гадно, че аз, моите някои разходи отиват в, към руските изпълнители, защото не може да вземеш фактура. Да. И гледам където може нали, е, да подпомага. зима Помага и нашата економика, не само, че буксари. Взима много хора, даже наистина много. И гледам всичко да правя така, че всеки да е доволен и така, така, така. Но в крайна сметка, за, за това е моя маратон да ти да Разкажа малко, да, ли, освен паричните ритуали, тук ние правим а, подгрев. Знаеш ли, какво е подгрев? Обясни ми. Примерно ти искаш да продаваш тези чашки, обаче ти ако просто излезеш нали в сторите и ще кажеш чашка, хората ще кажат Фе, не е интересно. Обаче ако разкажеш за тази чашка от различни страни, от ползете и примерно така, знаеш ли, подсъзнателно, примерно всеки път така да, да си показваш колко добре се пие от тази чашка без да продаваш директно, ще има много повече интерес на нали, хората да купуват тази чашка. И още заето аз обучавам моите ученици на това как да правят това подгряване към продукт или към услуга, която те продават. И резултати са винаги както привиждаш при мен, защото аз правя абсолютно същото нещо. Тоест, ти за да имаш такива резултати, ти трябва да знаеш какъв е метода и аз те обучавам на този метод. Човек изглежда толкова лесно, а всъщност очевидно не е, щом има хора, които не го знаят и плащат за това, за да го разберат. Ами защото... Нали, то, то не е лесно, защото той има си методология, има си стъпки, които ти трябва да следваш. И аз реално ти продавам готова методология, а, готов план. И ти просто казваш, аха, тук трябваше така, отивам, го правя. Тук трябваше така, отивам, го правя. Както примерно сега за... Аз искам да направя, да кажем, подкаст. Аз влизам в твоето студия и виждам. Крадеш идеи. Да, викам, аха, тук имаше стена, тук има това, значи микрофона си на тази марка, нали? Аха. Ще имаш консултантски значи... услуги. Лот е нос, чефо. Ето, виж, има две лампи, има две камери. Значи камера си на тази марка, на тази марка. Там има още нещо, още нещо. Аха. Но аз ако ни бях дошла тук, откъде да взема тази информация? А и защо? По-добре е аз да ти се обая да кажа, чефо, да, да. Прекалено. Да. Не <си> да. Да, го микрофона. А, нали, разкажи ми как се прави. Кажи ми нали, колко струва тази нали, информация да ти платя, да се спестя. времето, което ще а, похарче за това да намеря отговор на този моя въпрос. И моите нали, момичета, които са моите клиенти, правят абсолютно същото. Вместо те да сами да търсят, те идват и казват, аха, ето ти там 300-400 лева, защото толкова струва нали, този маратон. Всичко си е в фирмена сметка влиза. Да не започнат тук да ми задават някакви въпроси. Фактури се издават и така. Знаеш ли кое мен ме бъгва? Какво? Че аз съм се научил с Google и с YouTube. Всичко, което аз съм изградил като познание, съм го направил безплатно. И точно това ме така бъгва аз самия да, да, не правя нещо подобно, защото за мен това са елементарни неща, които всеки човек може да ги разбере с няколко клика. Ама Тази колко време ти отне? Е експертност. Колко време ти отне? Боже мили ми, не знам. Тук добре ме закотви. Не мога да кажа точно време, но... Две седмици, то, не. Два то, е години. То, се, то са и натрупвания. Да, така е. Но ето, хората оценяват времето. Каква е моята експертност? Тя ми кажи аз какво да продавам как да направиш успешен подкаст, как да станеш успешен актьор. Даже без <съпешен актьорство... <съпешен актьор, актьор, който няма не, добре. от Айде. 6 години, но да. А, а, може. а защо нямаш? Защо не искаш? Защото така ми тръгна живота. Знаеш ли, това е много хубав въпрос, който ти ми задаваш. Искам, обаче ми писна да ходя и да не става. Защото, нали, знаеш, Отказват ти. Има. То не е такова здравейте, може ли? И те не, не може. В смисъл, ти ходиш примерно по кастниги или по някакви разговори и виждаш, че някак си средата м, започваш да не я чувстваш като своята собствена. Mm -hmm. И в един момент започвам да се чувствам по-добре в кожата си, в да. интернет. И най-добре. В смисъл, да, нали знаеш, то е един много дълъг процес целият живот. Животът е маратон. Никога не знаеш след една година, след две yeah. години, какво ще се случи. Искаш ли да ти разкажа една тайна, аз нямам актърско образование, обаче аз не ходя на кастинги, но имам ситуация, когато мен ме канят да участвам в филмове и сериали и виж... За да се капитализира, нали? Да, и общо заето, примерно аз сега бих искала да, да се научи на нещо от тебе, примерно на някакви трикчета, нищо, че ти нямаш сега активни участие, но със сигурност ти имаш нещо, което може да ми помогне... Когато аз, примерно, приема или не приема това предложение да участвам във филм или сериал. Mm -hmm. нали? Аз имам. Mm -hmm. И те ми се обаждат и казват, ние знаем, че ти не си актриса, обаче в България вече, нали, сега има една най-популярната актриса, която ние навсякъде си я слагаме, имаме нужда от нови хора. Да. Yeah. Ма аз не мога сега да, да, да отида, примерно, в надфиз, да похарча 4 години и да не знам, че аз наистина ще имам резултат. На мен ме трябва нещо бързо, конкретно към този проект да се подготвя. Yeah. Yeah. Къде да отида, какво да направя? Няма.